В реалити шоуто «Аз ставам звезда» ще видите 8 града в България, 8 преподаватели, 5 възрастови групи, 400 претендента за 24 главни роли в 2 детски сериала, минаващи през 5 модула. Как израстват? Как се борят? Как се учат? Начало! Здравейте! Вие сте с реалитито, аз ставам звезда, а сега предстои да видим трети модул пластика с възрастовата ни група 14-17 години. Приятно гледане! Сега при нас ще заповяда Теодора, която е на 15 години от Пловдив. Wish all the hashtags, likes, and tweets would find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yeah. Я разкажи твоята история. Гледам, аз сначала помислих, че правим опити по химия, ама то май беше на бара. Да, да. Разбрах аз. Викам да не гръмнем в тая лаборатория. Искам сега да ми покажеш, обаче понеже това беше етюдче, да ми покажеш малко танци-манци. Хайде сега си представи, че любимият ти човек ти е написал съобщение и ти си танцуваш от радост. Ето го, танца! Готиния SMS. Заповядай, Маринче. Много весел кола. Да. Какво пишеш и аз дай, Маничко? Ами, не знам, нещо любовно. Пикантно, пикантно. Добре. Всичко искаш да ставаш, Маринче. Така си, аз си падам по клюпичките. Страхотно изпълнение на сцената. Друго, какво искаш да ни демонстрираш тук в бекстейджа? Ами, не знам, някаква импровизация. Аз по принцип обичам да рисувам, обаче не си донесох никой от рисунките. Няма какво да покажа. Добре, нещо друго ще е сигурно. Следващия път може да ни донесеш. Да. Нещо от моят ден. Дните ми минават с най-добрите ми приятели. Забавляваме се, излизаме на центъра по Пловдив и това е общо взето. Добре, надявам се следващия път да ни донесеш някои от твоите рисунки. Да. В каква техника рисуваш? С молив. Страхотно. Желая ти много успех, много усмивки, много вдъхновение и да дойдеш пак при нас. И чао! Сега при нас ще дойде Гергана, която е на 15 години от град Русе. Събуждането сутрин. Много. Трудно ли е, кажи? Ставам, закъсня за училище. Ох, много е трудно. Съчувствам ти и при мен е същото положението. Предполагам и при всички зрители е така трудна работа. Поздравявам те за танца, за етюда. Имаме още много да учим, заборавени с въображаеми предмети. Да. Вземете по една четка, 3-4.
Здравей, как се казваш? Гергана Георгиева Миткова. На колко години? На 15. От? Свищов. Страхотно изпълнение на сцената. Какво те вдъхновява, за да излизаш на нея? Не знам, отвътре. Отвътре. То си ти идва и просто няма как. Добре, а какво друго си приготвила тук за бекстейдж? Скетч. Микрофонът е твой. Оф. Гергано, какво пак търсиш под този диван? Ключовите. Ти тези ключове по този диван няма да ги намериш. Освен суполите, които се пиш през 5 минути, друго няма какво да намериш. Оф, тате, загубих ги, пък няма време, трябва да ходя за училище за късния. Севте, Гергано, севте. Ти тези ключове за пръв път ги губиш. Някой ден и голата ще се загубиш. Е, добре да е, ти някъде не си ли ги виждал? Моля, значи питаш мен, къде са твоите ключове? Гергано, това няма никаква лука. Седно сега да попитам тази възглавница, къде са ти ключовите? Знаете ли къде са? Ай, питай ма нищо мене, питай ма къде са моите ключове. Ай, давай. Къде са ти ключовите? Ма, аз знам къде са ми ключовите. Ти не знаеш. Моите ключови са в джоба ми. Оня ден отварям хладилника, гледам списания. Какво правят ти списания вътре? Сега къде тръгна? Ми си ги търся остаята. И къд ги търсиш да си ползваш комбалите. Те си тинейджери. Мимо, де са ми очилата, ма? Тази история сама ли е измисля? Не, бях от тази измисля. Е много е хубава, браво. Някой помогна ли ти да я разработиш? Не, сама. Ами, аз ти предлагам много да работиш и да развиваш напред този актьорски талант и да дойдеш отново при нас. Мерси. Благодаря ти и до скоро. Скоро. Следващият танц ще ни го представи Йоанна на 17 години от град Русе. С балет? Да. От колко време? От 12 години. Просто беше удоволствие за окото да те гледа човек. Прекрасно беше. Искам обаче да ми изведеш тайната на въртенето без да ти се завие свят. Точка. Трябва да имаме точка. Да гледаме в точка? Да. Че се завъртиш ли за камерата? Само камерата да ти е, да, точката. Моля те. Хайде. Прекрасно. Прекрасно. Добре, че аз и точката си намеря. Много готина. Ние точка да имаме, нали? Да. Точка да имаме. Това е положението. Прекрасно изпълнение вътре на сцената. От колко години се занимаваш с този вид танц? 12. Ехе! Какво друго ще ни покажеш тук в бекстейджа? Скетч. Пак закъснявах. Сега кога е разписанието? За другия автобус. Ого, чака пет. Аз какво ще правя тогава? Чи храна нямам? Ха-ха-ха!
За къде закъснявам? Еми, добре, да, следващия път не може ли това разписание някакси да си го проверяваш, да, знаеш, да не закъсняваш? Ще опитам. Трябва да ги хващаме ти автобуси. Да. Желая ти много-много вдъхновение и много прекрасен творчески път и отново да дойдеш да ни показваш своите изпълнения тук на сцената и до нови срещи. До нови срещи. Следващия танц ще ни представи Мерай, който е на 16 години от групата ни в Русе. Да, куче ми се случва да спася. Какво му имаше? Ами беше с възпаление на окото и го спасих. Браво, поздравления за теб и за танца, и за добрия пример, който даваш. Благодаря. Маринче? Браво и от мен, естествено, чудесно. Много хубаво послание направиш с твоя етюд. Помагайте на живота! Здравей, как се чувстваш? Супер се чувствам. Как порасна толкова много? Като пия много мляко. Е, супер, ако съм знаела като малка, само мляко щях да пия. Какво ще ни представиш сега в бекстейджа? Ще ви разкажа един виц. Веднъж един човек отишъл в бюрото по труда и секретарят му задава въпроса. Професия. И той отговорил. Аз съм китоловец. И той казал. И къде ги ловиш тия китове? И той казал, че ги лови в реките и езерата. И той секретар се е замислил едно хубаво и му задава въпроса. Ами, то там нали няма китове? И този човек е казал. Еми аз нали точно за това съм безработен? О, да, това беше наистина много добро. Ти ли си го измисли или го чух? В смисъл, отчасти го чух, но продължението си го докарах аз. А ти често ли си съчиняваш такива вицови истории? Ами, може да се каже, да, през свободното си време. Супер, за следващия път да ни подготвиш още такива интересни. Благодаря ти много и ти пожелавам успех за напред в реалити. Благодаря. Сега предстои да видим танцът на Михаела, която е на 14 години от град Русе. Това танц рисува, какво нарисува? Ами картина на K-pop група. Ти си фенка на K-pop? Да. Добре, много картина. Рисуваш ли в живота? Ами, Каква тема така те вълнува най-много?
Ами лицата на момичета, които са с грим, веждите, миги. Добре, а смяташ ли да се занимаваш професионално с рисуване? Не. Заповядай, Маринче. Вече разбрахме, че обичаш и да рисуваш, не само да рисуват по тебе, както виждам. Какво най-много обичаш да правиш за свободното си време в твоя град? Ами занимавам се с танци и това е нещо, което обичам да правя. Да ходиш на репетиции, да си избираш музика, да си мислиш движения. Да. Страхотно се представи вътре. Какво друго би могла да ни разкажеш за твоя град? Аз не го познавам. Ами много хубав град, интересен. На него ли мисля, че му казваха малката Виена? Нещо за архитектурата помня. Ами някои части, да. Като център, да. Много усмивки и много готини идеи за движения, които да научим от теб и да си ги танцуваме след това по купоните. Благодаря ти. Сега стискаме палци на Александра на 15 години от Стара Загора. Поздравявам те. Тук стана едно меле, жестоко, как ги направи и двамата, и драмата, и изобщо беше страхотно. Поздравявам те за страхотния музикален етюд. Сега, обаче, давам ти една задачка, понеже тук беше много жинена, така динамична. Моля ти се опитай сега да я направиш танц на някой, който го боли зъб и умира от болка пред заболекарския кабинет и не може да стои на едно място и полудява. Благодаря ти, много добре ти се получиха нещата. Радвам се за теб. Идвам и аз да те поздравя, супер. Готин звук изкара. Прекрасно се представи на сцената. Какво те вдъхновява? Ами, честно казано, винаги съм обичала да танцувам и винаги съм обичала да слушам музика. През повечето време само с това се занимавам. Тениската ти е прекрасна, на нея пише нещо, което е много хубаво тук от лявата страна. Пише Born to Dance, роден да танцува. Мисля, че и ти си така.
Ви благодаря. Какво друго си приготвила за нашия бекстейдж? Ами, да, ще кажа едно стихотворение. То се казва Скоро и е на известната българска поетеса Мира Дойчинова. Прекрасен избор. Микрофонът е твой. Скоро ще литна с вятъра, както самичка си знам. Толкова скоро земята ще ми е колкото длан. Пак ще заспивам усмихната, пак ще съм както преди. Лятна и толкова истинска, скоро ще има щурци. Нощите пак ще са топли, пак ще сънувам в цвят. Пак ще съм толкова колкото аз срещу целия свят. Скоро, прегърнала вятъра, ще си направя небе. За мен е измислено лятото, за да ми дава криле. Кой те научи на това стихотворение? Ами, прочетох го в една книга, защото съвременната поезия много ми харесва и тази авторка също много обичам. А помогна ли ти някой да го работите като за сценично изпълнение? Ами, с майка ми го упражнявахме, тя ми каза да се старая съм по-усмихната, докато го казвам. Представи се наистина прекрасно и мисля, че ти освен да танцуваш, си родена и за това лято, за което говориш. Желая ти много топлина, много слънчеви лъчи по пътя и да имаш много, много, много успехи на сцената. Благодаря. А сега ще видим 14-годишната Виктория. Стискаме им много палци. Беше това, миличка. Дишай, заповядайте в центъра, в
идвам и аз да кажа, докато си вземе въздух детето. Много готин танц, прекрасен. Мерси. Прекрасен. Ти танцуваш ли някъде? Да. Лети си. А хореографията сама ли измисли? Да, отчасти. Искаш ли да му дадем име на този красив танц или той си има? Ами, има си. Кажи го. Обладана. Вау! Много наистина артистично и красиво. Успех! Прекрасно беше изпълнението ти вътре. Танцът е много, много емоционален. Какво те вдъхнови за него? Ами, по-скоро той танцът трябваше да покаже, че чувствата много ни владеят, тъй като с нещо се стане лошо и веднага почват емоциите да избухват наляво, надясно и не може да ги контролираме. По-важното е като нещо хубаво се случи, да избухват, да заразяват другите и тогава да няма никакъв контрол. Съгласна ли си? Да, но като е някаква лоша емоция, трябва добрите емоции повече да... Просто трябва да я трансформираме в хубава, ако може, нали? Какво друго си приготвила за нашия бекстейдж? Ами сега ще нарисувам себе си чрез едно цвете, за да покажа каква аз се намирам и как другите ме възприемат. Рисувах роза, тъй като според мен това показва мой характер, защото съм доста емоционален човек и съм нежна, но ако стане нещо, някой ме застраши, си показвам бутлите. Използвала съм цветове като зеленото, символ на спокойствието, както синьото. Червеното и розовото са емоция, страст или нещо подобно. И според мен това съм. Страхотно рисуваш. А защо розата беше с два цвята? Защото няма само една емоция, човек. Има много, но аз само два цвята подбрах, защото тези цветове най-много показват... Твоята душевност. Да. Една любовта и приятелството, нали, червеното любовта, както винаги, розовото, може би, приятелството. И затова ги използвах тя двата. Прекрасни са. Надявам се най-често да си като роза, да не вижда никой никакви будли, да нямаш поводи за тях даже. И отново да дойдеш тук и след това да ни поканиш и някъде да гледам още твои рисунки. Добре. Сега предстои да видим Дария на 14 години от Стара Загора. Историята на твоя етюд. Ами, изгубено писмо и се опитвам да го намеря и търсих в една книга и накрая се оказвам цъпане. А ние не разбрахме какво пишеше в писмото. Добра новина ли беше? Кофти новина ли беше? Любовно обяснение ли беше? Добра новина. Али? Супер. Благодаря ти, само ми кажи ти от кого искаш да получиш писмо. Ами, от твоята приятелка. Добре. Айде, дайте да напишем по едно писмо сега. Добре. Тя как се казва? Цветя. Скъпа Цвети. Запетайка. Целувам те. Муцка. Прекрасно се представи на нашата сцена. Какво те вдъхновява за да излизаш на нея?
Ами, моите приятели, които ме подкрепят, нали, за да се явявам на това. Нещо друго, което си приготвила тук за нашия бекстейдж? Ами да, обичам да рисувам и нося няколко рисунки. Страхотно, заповядай да ни ги покажеш. Каква техника използваш? Ами с акрилни бои рисувам. От колко време рисуваш? Ходила ли си на уроци? Да, ходя на уроци от 3-4 години. Сега уча в художествена гимназия. Прекрасно. Желая ти да имаш много красиви гледки по пътя си, за да рисуваш реалността толкова цветна и приказна, както я виждаш, и да дойдеш да ни радваш пак. Мерси. Следващият танц ще ни бъде изпълнен от Деница, която е на 15 години от Стара Загора. Адреналин има ли, когато участваш тук в студиото? Да, със сигурност винаги. Добре, много добре се представи. Давам ти една задачка. Моля те, опитай се да си представиш, ако английската кралица трябваше да танцува, какъв би бил нейният танц? Може би с чашата чай? Уху! С царски поклон. Така. Добре, тя като млада момиченце. Да, много е пластична. Много пластична. Маринче, заповядай. Точно щях да попитам, това някаква ретроспекция ли е до нейните танци. Във времето да. Назад? Най-вероятно да. Поздрав за английската кралица. Прекрасно се представи на сцената. Какво друго си приготвила за нашия бекстейдж? Искаш ли да ни разкажеш повече за себе си, за това какво те вдъхновява? Ами, аз се занимавам с музика, актьорско майсторство, свира на пиано. Ходила съм на театър за известно време и най-много ме вдъхновява моята любима актриса. Тя ме кара да продължавам да се занимавам с това. Която е? Лили Рейнхарт. Прекрасен избор. А какво последно гледа на сцената на театър? Крадецът на праскови. От Емилиан Станев? Да. Изпълнението тук в София или някъде другаде? Не, в Габровския театър, отидох заради Юлиан Вергов. Нещо любимо? Някоя сцена? Може би сцената, в която те се влюбиха. Прекрасно. Желая ти, ако имаш така достатъчно сили да извървиш този път, някоя да те гледаме и в тази роля. Мерси много. Успех и много усмивки и до нови срещи. До нови срещи. Сега ни предстои да видим Деница на 17 години от Стара Загора. Успех!
Ето ме, идвам, потърсиха ме с поглед, цъцък и аз като линейка, фил-фил, пристигам. Я кажи сега, баскетбол ли играеш? Волейбол. Волейбол? Извинявайте много, понеже аз винаги като съм играла и баскетбол, и волейбол, съм много страшна за противниците, никой не знае на къде ще отиде топката. Но ти се справи много добре според мен, прибили някой от среща там в другото поле, така ми се стори. От публиката. Много готин, спортуваш ли? Да, преди съм тренирала волейбол. Значи тематично сега. Личеше си. Единствено бих те посъветвала всичкото това е тирче да го беше обърнала към нашите зрители. Марин, че тебе ли удари топката? Не да знам, да не ти се съдя повече за нищо, което казваш. Ах ти! Ах аз! Ти! А сега стискаме палци на Пламена на 17 години от Стара Загора. I still miss you. It's okay. It really is. I feel you shaking. Take a rest. Love, forgive me if I'm not the best. My hand, no need to cry. I, if it's not the end, and you might be in love with somebody, baby. I need to know, oh, baby. I need to know, and you might be in love with somebody, and I want you to know. I wish that you were. Ето е миличката, остана си самичка. Кой беше този, дето го прегръщаше толкова силно? Има ли някой такъв? Има. Е, много хубаво. Много чувствено беше, много истинско беше, направо като сън. Сега искам да направим следното. Моля те се, покажи ми какво значи да се щупиш от танци в дискотеката. Да, през това подете точки. Друго си без музика, ти пък съвсем без питие птен. Добре, невероятно представена вътре на сцената. Какво друго искате да ни покажете тук в нашия бекстейдж? Ами, ще кажем две стихотворения. Супер, от кои автори? Моето е на Дамян Дамянов. А твоето? На Блага Димитрова. Микрофонът е ваш. След залеза на всяка обич настъпва болка и тъга. След залеза на всяка вечер остава мрак и тишина. Когато някой си отива, ти нямаш сили да го спреш. Когато виждаш, че една любов умира, ти не можеш с нея да умреш. Разбираш, че мечтите са измама, че си обичала, а обич няма. Че споменът е болка отлетяла, че си била щастлива, а не си разбрала. С тебе ни събра случайността, а можеш и нима да се разминем. От пътища, кръстосан е света и всеки път е дълъг с години. Ти щеше да останеш непозната. Аз нямаше да знам, че съществуваш.
Аз нямаше да чувствам топлината на устните, които ме целуваха. Аз нямаше да стискам твоите долани, да пия от очите ти успокоени. О, това не можеше да стане. Виновникът е нашето рождение. С тебе ни събра случайността. Един на друг сме били просто нужни. И сме се търсили, събрани любовта, защото не можеше да бъдем чужди. Кой ви помогна да подготвите тези стихове? Ами, ние сами се подготвихме. А това ли са ви любимите автори? Да. Ми, на мен е един, не е най-любимия, да, доста любим. Страхотно. Ами добре, ако искате да кажем нещо заедно в синхрон на всички други участници, да им пожелам успех или нещо, което вие поискате? Успех! Сега предстои да видим две девойки на име Ема и Красимира, които са на 13 и 16 години от град Русе. I was the one to judge. You said you had enough, that you really wanna be with me. What you get is more than what you see. At first you struck me like any other girl that I could find. When you looked me in the eyes, I knew that this was right. You're a pretty girl with a pretty name, but I'm pretty sure that you're not the same. Feels like you read my mind, and there's more than meets the eye. With you, with you, with you. Oh, with you, with you. Видяхме танца на приятелството, може би? Да. И приятелки ли сте? Да. Защо решихте да танцувате двете заедно? Еми, защото сме се близки и си вярваме. И също само ние двете можем едновременно да се бием и да се обичаме. А, това го има, да. Така е. Я кажи бързо, кое е най-хубавото нейно качество? Еми, че е добра. Много се радвам. Това помага ли ви в работата, че сте двете заедно? Да, да. Имахме огромно желание да сме двете. Се радваме, че сме. И ви се получи. Маринче, заповядай. Много богати ми бяхте. Мисли си, че имате приятелски отношения, защото имахте доверие една на друга. Защо решихте заедно да представяте тези прекрасни сценични изпълнения? Защото заедно сме по-уверени. И ми близки сме, решихме да се комплектуваме. От колко години сте толкова близки приятелки и добри? Откакто се запознахме. Което беше кога? Еми, началото на тази година. Къде? На кастингите. А, вие сте приятелки? Да. Колко прекрасно, какви хубави взаимоотношения раждат такива проекти. Добре, а какво ви вдъхновява да създавате сценични изпълнения? По принцип обожавам да създавам нещо заедно с някого. Освен, че съм по-уверена, имам повече доверие и на човека, който ми помага. Обичаш партньорските изпълнения, обичаш партньорството на сцената, ти? Yes. По същия начин. Добре, а тук за бекстейджа какво сте ни приготвили? Аз две стихотворения на френски и на руски. Казвам се Красимира Йорданова-Станева, на 16 години, от град Силистра. Уча в професионална гимназия по производствени технологии Евлоги Георгиев. Със специалност контрол на качеството по безопасността на храните и напитките. Мисля да следвам тази специалност тук в София. Надявам се, ако ме приемат. И като цяло това е. От малка се занимавам с народни танци и пеене, но спрях за кратко. Сега мисля пак да продължа. И това е. И предполагам, че сега двете имате едно пожелание към всички наши зрители, както и към участниците. На руски, на френски или можем и на български? Гледайте лъжливи рими! Разкашни сте, момичета. Благодарим много. Успех и много вдъхновение и да ги гледаме по-често. Всеки момент при нас ще дойде Стеляна, която е на 18 години от град Русе. Thank you.
Ехо, в предаване си. О, о, чакай, аз обърках, аз влязах в твоя сън направо. Много готин сън беше, ма кого разстреля толкова много ти? Направо ги изби тук всичките. Ами, дайте генчи, много наймат много хора. Ще убивам. Така ли? Да. А накрая? Джш! Що така? Добре, видя. Едно, две, три. Джш! Прекрасно изпълнение вътре. Какво си приготвила тук за нашия бекстейдж? Един монолог. От пиеса? Ами, не точно. От къде? Камен Донев. От Камен Донев, страхотно. Микрофонът е твой. Благодаря. Познавам един идиот, който държи кучето си в отделен апартамент. Не мога да си го обясня това. Не мога и не искам даже. Защото, извинявайте, ама какво е това? Каква е тази психика, която трябва да имаш, че да държиш това куче в отделен апартамент? Дали ще е то на пода в къщи? Да гледа цепката на вратата, кога ще се затвори? И да се появи стопаня му. Ами да го разходиш, да го погалиш, да го помилваш, да му кажеш 2-3 добри думички. Добре, добре, но това е животно. Е, добре, добре, айде. Изкарва го този идиот от време на време за по 2-3 минути и това е. А къде е човещината? Му кажа 2-3 добри думички. Разбира се, аз от моя залък вадя, от устата си вадя моя залък, за да дам на моя Клео една хапчица да похапне. Да. И като го гледам моя този съсед, че сякаш да си глиго бъдат в сърцето му. Ами да. Сигурно му пречи. Тя е жена, но сигурно пречи. Разбира се, нека се позатворим по апартаментите и тогава обяснете ми как. Как тази цивилизация ще се оправи? Онзи ден отстъпих едно място на една жена в автобуса. А тя така ме гледаше. Само дето ми се изповръща в лицето. Извинете, ама защо да ме гледа така? Аз си мисля доброто, а тя? Камъчетата, сърчицето, туп-туп. Птиците. Доброто, това е животът. А тя само гледа да ходи на капенце, да си пине по едно капенце и да обиви новите клюкички в кварталчето, разбира се. Аз му казах на този съсед. Ако ще го държиш в този апартамент, вика му, по-добре ми го дай на мен. Сега друго се сетих. Разхожда го той навънка и му вика като Хитлер. Донеси този духа! Дихай! Не, да. И кучето какво да прави? Отиде, донеси я и така. Аз бях в джика на времето, изкарах една двуцепка, качих се горе и бам! Права десятката. Точно както на времето изпраскаха Кенеджи. Жалко се човек. Ама и той идиот точно така го оцели. Да. И кучето пусна духота и сега си е вкъщи и тука, наблизо, двора. Давайте да ви покажа. Хайде, бързо! Ама какво е това, госпожо? Как така може да ми отстъпвате място в автобус? Срамота! Вас не ви ли е срам? Къде са ви учили на някакво възпитание? Така ли ти отговори? Да. Е, това е. Хората в днешно време не разбират като им правиш добро, нали? Да, така е. Ама пък ако им правим много добро, много, много, много и се един ден... Ще се научат. Много добро не е на добро, така. А, напротив. Не, и ти трябва да си позитивна. Правим им добро, добро, добро и пак добро и те ще се научат. Че трябва да добро да отговарят и да са благодарни. Да. Съгласна ли си с мен? Напълно. Кой ти помогна за този монолог? Ами, Христо Христов, той ми преподава театрално изкуство в Силистра. Невероятно сте се справили. Желая ти много вдъхновение и да идваш пак тук с нови произведения и да ти се радваме. Благодаря много. Благодаря. Чао. Всеки момент при нас ще пристигне Иван, който е на 13 години от Пловдив.
Така. Ах, много ти благодаря. А, как беше наговорено, а? Супер, ще си оставя цветенцата. Ето тук. Много готин етюд. Какво сега намери парички? Ми да, срама пиленце. Пиленцето. И заради него си намерих парички. Случвало ли ти се така да ти даде знак от някъде, примерно пиленце, и наистина да вземеш парички? Не. Не ти се е случвало? Не. Аз ти пожелавам, е тоя етюд да ти се сбъдне. Пупу да те плакат кокошките! Невероятно изпълнение на сцената. Какво те вдъхновява, за да излизаш пред публика? Мерси, вдъхновяваме това, че просто ми харесва да го правя. Просто изпитваш страхотно чувство, емоция, енергия? Да. Какво друго си приготвил за нашия бекстейдж? Ами за бекстейджа съм приготвил един малък скетч от ще играят трима човека едновременно. Страхотно, сцената е твоя. Мерси. Колега, къде ни замотаха на този път, бе? Една кола, виж колко време не е минала. Иначе бакшиш трябва да изкарам и децата PlayStation. Искат как да я угодим. Да, колега, разбирам тъжината, бъдеш. Иска, аз си казвам, ма ще закарам в Странджелско, пък ще се налюбуваш на гледка, в палатка ще спиш. Пък дума си помити как казват хората. Тя Париж, та Париж. Колега, тежка нашата. Колега! Ей, той кола, бе, колега! Чакай, спирай, спирай! И пак полицай, бе! Чакай да сложим кола на тука. Пей, ни се спря! Добър ден, Хасан се казва. Добър ден, инспектор Далемски. Искам документите ви, нещо съмнителен се вижте, ако можете багажника да отворите. Да, добре, да, излизам. Ето документите, ето багажника. Хасане, кво е това, бе? Кво? Колега, ела, че не мога, кво е това, бе? Ако на мен, че не мога да понесете. Кво е това, кажи ми, кво е това? Това е труп! Труп! Ама аз виждам, че е труп. Ама... Къде ти е аптечката, бе? Аптечката къде е? Пак ще пише мак, не може. Той човека си кара по закона, по правилника, нали? Да. Ти така ли си? Много ли си праволинеен? Ами да, предпочитам да спазвам законите, не се измисля и така. Браво, браво, страхотно. Вероятно, така как разказваш с лекота и влизаш в различни персонажи, и ходиш ли на уроци по актьорско майсторство, нещо такова? Не, само в солото, от тук иначе не. Даже за първи път. Браво, справиш се невероятно наистина и ти предлагам да развиваш този талант, тъй като ще се радвам да те гледаме от сцената. Мерси. Чао и до нови срещи. Чао. Сега ще дойде да ни потанцува Деница, която е на 18 години от град Варна. Работно динамичен, много наситен, много енергичен танц. Изключително много ми хареса. Поздравления! Yeah. Ти ли и сама си го прави? Да. Ти да не си хореограф? Ми опитвала съм се на малки деца. Сестра ми беше преди малко. Маги. Да? А, ти направи танца на маги, която каза, че кака и помага. Еми, много разкошно. На вашето семейство им се получават нещата, като гледам. Много беше готино. Благодаря ти за което.
Невероятно представяне вътре. Какво друго желаеш да ни покажеш тук за нашия бекстейдж? Ще изпея нещо. Супер! Какво ще е това нещо? Какъв е жанър? Поп. Добре, микрофона е твой. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you. Even though I don't tell you all the time, you had my heart a long, long time ago. In case you didn't know, no, no. In case you didn't know. Страхотно пееш. От колко време се занимаваш? Благодаря ти и до нови срещи!